Европа чакат тежки времена по време на целия мандат на президента Тръмп. Немската икономика би спаднала с около 1,5% брутен вътрешен продукт въз основа на тази търговска война. Тръмп залага, външна политика ще бъде мир чрез сила. И за това в момента нас не очаква една много гореща, в кавички, зима на бойното поле в Украйна. Че беше Рейган, беше казал: искам да дигна телефона да се свържа с господин Европейски съюз. Кой е той? Дайте ми го. Това е политически попкаст. Аз съм Наталия, при мен е Милен Киремичиев, с който се познаваме от много години. Няма да казвам от колко. Дипломат. Човек, който е активен така в обществения, в политическия живот също от много години. И всъщност това е повода да те поканя, да поговорим малко за това какво се случва отново в Щатите, още веднъж с първите ходове на Тръмп, какво се случва в Европа. Да започнем с една много хубава новина. Буквално от преди минути стана ясно, че Австрия се съгласила да пусне България и Румъния и в сухопътния Шенген. Ти тук направи един дисклейм, една забележка, доколко съществува изобщо Шенген, но това също не е нещо, за което да поговорим, но в крайна сметка това е позитивна новина по отношение на хората, които имат такъв бизнес, транспортен бизнес, защото на практика ще осигури една свобода и едно по-бързо придвижване, което не е маловажно. Хората, които пътуват със самолети, вече усещат разликата преди Шенген, след Шенген, така че да се поздравиме с това и се надяваме съвсем скоро да се осъществи, финално да завършим този процес. Но да се върнем малко към изборите в Щатите. Всичко приключи, Тръмп победи. Вече има и първите назначения в неговата администрация и може би това да е първият въпрос. Как ти се струват тези назначения? Какви хора избира около себе си? И също така, може би да коментираме все пак тоталната доминация на републиканците и в двете камери на парламента, защото това има значение включително и за... Те нямат правителство в този смисъл, в който има при нас, а всъщност президентът е този, който формира екипите. Трябва да отбележим, че днес стана ясно, че освен Сената, вече и Конгреса има 218 членове на Конгреса, което означава, че имат мнозинство в Конгреса. Такава тристепенно управление, тристепенна победа наистина не се помни от десетилетия. Това показва сериозното преместване на настроенията в Съединените щати. Просто демократите не успяха да налучкат първо с своя кандидат Байден, който максимално изостана с отказването си от втория мандат. Между другото, отваряме една скоба, когато президентът Байден беше кандидат за президент, бидейки още вице-президент на Обама, той тогава беше заложил като критерий, че ще се яви за един мандат, за да може да пречупи, така да се каже, да обърне тренда на Тръмп и ще даде място. Да се откаже и да даде място на някой по-млад и по-опитен. Не по-опитен, ами в така силата си. Той не го направи, опъна се до последно, наложи се да му направят даже вътрешен преврат в Демократичната партия. Тоест ти считаш, че това закъснение все пак даде много голям ефект? Много голям ефект, защото Камала Харис започна много по-късно. Тя реално вече той беше направил доста голям тип поразии. Второ, тя влезе в неговите обувки, трябваше да почне да обяснява, че тя не е Байден 2.0, тя има друга политика, не можа да наложи тези нейни нови идеи. Да кажем, може би хората не знаят, че в Америка кампанията е повече от година и че всъщност те имат много повече възможности да развият послания, за разлика от, да кажем, нашата 20-30 дневна кампания, и че всъщност тя влезе в кампанията някъде 3 месеца преди финала, т.е. за много кратко време. Точно така, за много кратко време тя събра над $1 милиард подкрепа финансова, която също не успя, между другото, да я използва по най-добрият начин, за да може да достигне до американците. Американците в момента, обикновеният американец се интересува от два основни въпроса.
Първо състоянието на икономиката, което между другото основните въпроси бяха защо се дигнаха цените на горивата. Между другото там се очаква да има много сериозен удар върху транспортния бранш, тъй като ти знаеш, че в Америка с камиони се превозва, да не кажа, огромна част от продукцията. Не, и там разстоянията са огромни и всъщност има сериозно значение. С камиони се превозва, така че разходите за гориво вдигат почти всички стоки. Така че високите разходи за гориво, проблемите миграционните. Тоест, ако трябва да направим една статистика, която последно се коментира, 23% от американците се притесняват относно икономиката, 14% се притесняват относно правата на жените, абортите и да, това така също нататък. Сериозна тема беше по време на самата кампания. Да, 11% се интересуват от безопасността по границите и едва 4% американци се интересуват от външна политика. Тоест, за това и кампанията на двамата кандидати беше насочена изцяло за вътрешна употреба. Ние, европейците, останалия свят, се чувствахме малко изоставени, но защо в момента не се коментира тази ролята на Съединените щати в световен мащаб? Точно заради тази причина американците не се интересуваха от това. Те се интересуваха защо преди 10 години един работещ американец може да издържа цялото семейство. Сега трябва двама. Какво стана с имотния балон, какво стана с последствията от COVID. Толкова много въпроси, на които всъщност Тръмп намери може да са по-популистки, но по-ясни отговори. Да, по-достигащи хората отговори, докато Камала Харис беше много завуалирана и всъщност не можа да достигне до тях. Плюс като прибавим, разбира се, и помощта в кавички на Байден, който знае, че се изказваш няколко пъти, това число и че господателите на Тръмп са буклуци, нацисти. Комуникацията между тях беше доста изострена, особено в последните седмици. Истината е, че когато стартира Камала, тя някакси беше по-завуалирана в посланията си, но в последните седмици наистина втвърди тона. Усети, че губи и втвърди тона, но явно, че това не достигна. Изобщо нейните послания не успяха да стигнат до хората. Но случилото се случило, нали? Тръмп е големия победител, наистина, в смисъл такава масивна победа. Не се очакваше дори от социологическите агенции. Как тръгва? Тръгва доста по-различно от първия си мандат. Първия мандат, все пак той нямаше много сериозен екип и заложи на най-близките си, на синовете си, на дъщеря си, на Иванка Тръмп, на семейството да му помага в разборите в Белия дом. Сега всъщност за тези години, 4 години президент, 4 години в изгнание, така да се каже, той успя да проучи кои са му най-верните хора. Тези хора, които станаха до него и в добро, и в лошо. Такава, например е Сюзан Уилис, тази, която той назначава за първата жена началник на неговият кабинет. Тя всъщност е била, само да отбележим, че тя е работила още с Рейган, т.е. тя наистина е човек от много близкото обкръжение в Белия дом. Тя беше до него от началото до края на неговата кампания. Между другото, много е вероятно тя да внесе доста ред и спокойствие в иначе така доста емоционалният и хаотичен стил на действие на Тръмп. Но в момента това, което искам да повторя, е, че Тръмп вече има създаден екип от много близки негови съратници. Например, Вивек Рамашвани, който беше кандидат за президент и се кандидатира, конкурирайки се с Тръмп, след това си подаде своята оставка и беше от най-силните поддръжници на неговата политика. Той ще бъде назначен заедно с Илон Мъск за ръководители на агенциите, които са идеята да бъдат реструктурирани държавните агенции. Каква е целта? Целта е да се намали тежестта върху бизнеса. Тук вече, разбира се, говорим за големия едред бизнес на щати и регулаторните органи да бъдат намалени до минимум, за да може по този начин Америка да продължава да бъде високотехнологичната страната, която залага на високи технологии, на изкуствен интелект, на бъдещи технологии и така нататък. Нещо, което Европа, например,
като дадем за Ние пример, се бавим там много сериозно. изоставаме, защото пък нашите регулации, рестрикции на Европейския съюз са прекалено силни, прекалено големи, за да можем ние да дадем свобода на предприемачеството. Говориме за такива умове, каквито са Илон Мъск. Така че това, между другото, много интересно решение. Имаше коментар обаче за този, който назначава като министър на отбраната. Да, Пит Хексет, да. Е сравнително по-ново лице. Така е. Той е водещ в странен Fox избор. News. Да, Пит Хексет е водещ в Fox News, но преди това, разбира се, той е бил военен, имал е няколко назначения в Афганистан, в Ирак, в Някак си ми се стори по-екзотична кандидатура. Така е, защото да бъдеш военен означава да си бил на ръководни военни не си менеджер. Длъжности. Според мен Тръмп залага, отново казвам, първо на много верни хора и второ, изобщо цялата му политика е насочена, външна политика ще бъде мир чрез сила. Какво означава това? Означава, че той ще се опитва да потушава действащи конфликти в Украйна, в Близкия изток, като упражнява сила, но не военна сила, а натиск. Така че, всъщност, новият министър на отбраната по-скоро е това. Той е много добър. Той е по-скоро като посланник като на тази идея, като дипломат. Да, отколкото като реален военен министър. На него му трябват точно такива. Както, разбира се, и предложението на Марко Рубио за нов министър на външните работи. Защото Марко Рубио беше един от 15-те сенатори, които гласуваха против последната помощ на Съединените щати към Украйна. Тоест виждаме, че тук слагаме едни много сериозни ястреби относно войната в Украйна и отделно подкрепа за Израел на 100% и така нататък. Нещата с Израел като че ли са някакси предначертани поради изключително близките контакти на семейството на Тръмп с Израел. Да, Тръмп премести посолството в Иерусалим на предния си мандат. Понеже ти сам отвори този въпрос, ще се занимава ли истински Тръмп с войната в Украйна? Ще промени ли според теб баланса на силите в Европа, на гласите в Европа към тази война? Защото в крайна сметка по време на последната кампания в Америка и това се очакваше с най-голямо притеснение. Дали той ще подкрепи Путин по-пряко, дали ще това, което ти казваш, че няма да налее военна сила, е по-скоро добра новина, но дали ще наруши баланса? За да отговоря на въпроса, малко отново статистика. 69% от военната помощ, която отива в Украйна, предоставят Съединените щати. Като прибавим 30% от Германия, всъщност Европа, да. 99% е Съединените щати и Германия. Всички други страни, и Великобритания, и Франция, и Нидерландия са в този 1%. Тоест, Съединените щати от една страна имат възможността през тази военна помощ, натискайки Зеленски да го принудят той да преговаря, влезе в преговори. От друга страна, Тръмп беше президента, който отмени забраната, която беше наложена по времето на президента Обама за износ на оръжие и тежко оръжие към Украйна. Тоест, той има в момента възможността да балансира, оказа натиск върху Украйна и върху Русия. Как? На Украйна да каже, ако вие не съгласите на спиране на военните действия и започване на преговори, ние ще намалим нашата помощ към вас, а към Русия разговорът ще бъде друг. Ако вие не се съгласите да седнете на маса за преговори, ние пък ще увеличим, защото ние аз съм го правил това. Така че по-скоро това, което Тръмп иска да направи, е да измести, тъй като в момента на масата за бъдещи преговори стои предложението на Китай. Китай се опитва да играе много силно на дипломатическата сцена и има едно предложение от 12 точки, в която една от тях е спиране на военните действия там, където са в момента войските и започване на преговори. Нещо, което Русия приема, но до сега Украйна и Съединените щати не приемаха. Точно. Много е вероятно пред натиск на президента Тръмп всъщност да се
направи точно това. По този начин Съединените щати първо ще изместят Китай като основна сила в преговорния процес и второ пък ще удовлетвори желанието на Тръмп да реши конфликта. Той няма как нещо, да се реши. Нещо, което той заявяваше много пъти. Но поне ще го спре. И за това в момента нас не очаква една много гореща, в кавички, зима на бойното поле в Украйна, защото усещайки това, и Русия и Украйна се опитват максимално да завземат колкото може повече територии. Украйна в Курск, Русия в украинска територия, в окупирана територия, за да може по този начин пък, ако двете страни вземат решение за преговори, тези завладени това територии да бъдат част от преговорния процес. Добре, как ще се отрази това на Европа? Тази война в крайна сметка доста дебалансира Европейския съюз и не само имам предвид по отношение на средствата за отбрана, които трябваше да бъдат преместени от други средства, за да може да се укрепи в крайна сметка европейската граница. Имаше особено в началото доста сериозни притеснения. Но и от друга страна отношенията между Тръмп и Орбан, отношенията между, да кажем, Тръмп и Вучич, това ще промени ли балансите още веднъж в Европа? Тук отварям и една скоба, понеже каза, че Германия всъщност е един много сериозен доставчик на военна сила в Украйна, но самата Германия влиза в много сериозна икономическа криза и всяко едно от тези елементи всъщност променя ситуацията доста бързо. Какъв е анализа на състоянието на Европа за теб и дали Тръмп ще помогне в едната или в другата посока? Определено Европа чака тежки времена по време на целия мандат на президента Тръмп. Първо нека да поговорим за войната в Украйна. За Тръмп той многократно го обяви, че войната в Украйна е по-скоро европейски проблем. Той многократно призоваваше европейските страни членки да се намесят, т.е. и финансово, и с доставка на оръжие повече, отколкото Съединените щати. Между другото, в плана му за действие, който вероятно ще бъде поставен на масата между Русия и Украйна при спират на военните действия, ще бъде демилитаризирана зона между двете страни, в които да има европейски войски. Европейски сили, които да направят по-скоро натовски, може би, защото в крайна сметка натовския... но по-скоро европейски натовски, това искам да кажа, натовския съюз е част и от европейски но става просто, че европейски такива, не толкова... Мироопазващи, както беше в Косово. Без американски. Така че в Европа в момента стои на везните една много тежка дилема. Първо, войната в Украйна и влизането на президента Тръмп в Белия дом оставя Европа в едно положение, в което защитата от Съединените щати вече не е даденост. Тоест Европа все повече говори, че трябва да вдигне своята сигурност, да защитава своите граници. Разговорът за отбраната не спира, се увеличава. Категорично. Само да добавя още една цифра. 60% от европейските граждани се притесняват относно сигурността си. Дали това е от бежанските потоци или е войната в Украйна, но политически сили и правителства в Европейския съюз, които не се съобразят с този огромен брой европейци, които се притесняват за своя сигурност, ще имат същите проблеми в изборите, каквито имаха нидерландци, французи, италианци и така нататък. Словаци и така нататък. Така че Европа трябва да балансира от една страна, тя трябва да вдигне своят военен капацитет, т.е. военната продукция да започне да произвежда повече и повече, за да може складове да са пълни с боеприпаси, да има нова военна техника, а от друга страна да продължава да снабдява и Украйна с оръжие. Тези две неща не могат да станат едновременно, защото няма този капацитет, и за защита на собственото, т.е. дигането на собствения си военен потенциал, и за изпращане на все повече и повече оръжие в Украйна. Затова в момента Европа се опитва да балансира между двете, но това в крайна сметка няма да се случи, защото няма как да се направят и двете неща. Затова според мен Европа тук по-скоро ще продължава да вдига своят отбранителен капацитет. Говори се, за първи път да има еврокомисар по отбрана, нещо, което трябваше да има досега. Така че Европа усеща, че Съединените щати
започват да се изтеглят от подкрепата Няма да си са към големия Европа, брат, който спасява. винаги е зад гърба. И трябва да вземат нещата в свои ръце. Що се касае до икономиката, и тук ти повдигна въпроса и за Германия, Тръмп спечели изборите с две основни послания. Границата и мигрантите, които влизат в Съединените щати, и тарифи. Неговата всяка дума в всяко негово участие беше тарифи, ние ще наложим мита, ограничителни тарифи на Европейския съюз, на Китай, за това, че те ни купуват американски стоки, има дисбаланс между износа към Европа и вноса и така нататък. Ако това негово желание, тази негова желание за война търговска с Европа се сбъдне, това ще е много тежко за Европейския съюз, защото първо продукцията, която се произвежда от Европейския съюз, е скъпа поради високите цена на енергоизточниците, които ние в момента купуваме. И на работната ръка. Не са размерно с Китай. Съгласен съм. И от друга страна, ако се наложат и тарифи за износа към Съединените щати, да ги наричам мита, за по-лесно да хората да разберат какво казват. Мита, това означава, даже Тръмп говори за над 20% мита за европейски стоки. Това означава, че конкурентоспособността на европейските стоки ще бъде почти нулева. Има едно проучване, отново цифри, аз малко повече цифри давам, ама така се това е супер цифрите, защото аз хич не ги помня. Тогава се нагледява по-лесно. Има проучване, което показва, че немската икономика би спаднала с около 1,5% брутен вътрешен продукт въз основа на тази търговска война за целия мандат на президента Тръмп. Тоест, независимо от това, че в момента немската икономика е в рецесия, а и допълнително ще бъде ударена и от тези, ако се въведат тези мита на Съединените щати. Така че за това веднага имаше, като прибавим политическата криза в Германия, че Шолц, който отваряме една скоба, може би най-слабият канцлер в историята в Германия. Той уволни министъра на финансите буквално който му е коалиционен партньор и по този начин разтури коалицията. Ще има избори в Германия. Там алтернатива за Германия чука на вратата с много... Сега ще поговорим за десните. Много силни. Да. Така че всъщност основният мотор на Европейския съюз Германия започва сериозно да буксува. Една търговска война с Съединените щати допълнително ще навреди на Европейския съюз. Още изречение, ако ми позволи, защото в тази сфера е важно да се уточни конкурентоспособността на Европейския съюз. Ние, Европейския съюз, изоставаме жестоко от Съединените щати и Китай точно в развитието на новите технологии, на изкуствения интелект и на стартапите. Пак няколко цифри. Ако Съединените щати са инвестирали около 5 милиарда долара за последните 5 години в изкуствен интелект, в бъдещи технологии и са открили около 5000 нови фирми, които занимават точно в тази сфера. Китай са инвестирали милиард и 300 милиона долара отново в същото са разкрили около 3000 фирми. Европа всъщност е инвестирала 25 милиарда евро в нови технологии, точно колкото Великобритания. Тоест всички страни на Европейския съюз са инвестирали колкото Великобритания в нови технологии, изкуствен интелект и бъдещи технологии и са открили около 500 фирми. Това означава, че Европа в един момент започва да изостава от бъдещото развитие на то се развива много бързо. Точно така. И между другото започва в момента да има така, че не е brain drain, т.е. изсичане на мозъци от Европейския съюз към Съединените щати, защото Съединените щати и с бъдещи намалени рестрикции, които те ще имат върху развитието на бизнеса, ще привличат много повече умове, които да им дават възможност да продължават да бъдат технологична сила. Тоест, пред Европа в момента има много тежка дилема какво да прави, да се превъоръжава, да създава нови работни места за интелектуалци и иноватори. Изобщо ние сме на кръстопът в момента. И какво е решението според?
Де да го Има ли знам? лесно решение? Слагаме тук дисклейми специално за Германия, защото това е нещо, което доста засяга и нашата страна. Ние знаем, че сме много сериозен вторичен пазар на бензинови коли, стари коли. Всъщност това, което в момента влачи Германия доста надолу, са бензиновите заводи, тъй като технологично те отиват по дяволите, буквално казано, а на тях това има основна конструкция на тяхната икономика. Доколкото разбрах, Volkswagen е пред фалит. Да, 2 завода затворили вече, да. И то Volkswagen има нещо като 500 000 хибридни и електрически автомобили, които не е продал. Стоят непродадени, да. Поради пак технологичната ситуация. Казвам го само защото ние обикновено си купуваме 10 годишни германски коли. Може би скоро ще има ужасно много нови германски коли, които никой няма да иска. Или пък нови така, китайски. като по-скоро като интересна информация, но какво е решението на тази ситуация? Ясно е, че скок Европа много трудно прави. Тоест тя, бидейки една много сложна конструкция, Европейския съюз е конфедерация от 27, постоянно някакви влизат, излизат, преглеждаме ги, в чакащите се и така нататък, но ясно е, че бърз скок не може да се случи. Може ли обаче да се намери решение в тази ситуация? Европейския съюз се трансформира и това го прави през избори, под въздействието на избирателите, защото тези 3 думи на Ангела Меркел, ще се справим преди 5 години, ни доведаха повече от 2 милиона мигранти, които наистина запушиха изцяло на възможността на системата, това число и социалната, да успее да ги асимилира. Определено не се справихме. Идването отново на Тръмп на власт показва, че в света започват да продължават всъщност да бъдат на мода силните лидери. Започвайки от Китай, виждаме Си Цзинпин, един от може би най-силните лидери на Китай след Мао. Северна Корея, разбира се, Ким Чен Ун, Русия, Путин, Турция, Ердоган, Съединените щати. В Европа започнаха да излизат вече такива силни личности на нас може да ни харесват, но всъщност те за такива. Давам за пример. Почвам от Словакия. Фицо, който дойде на власт с слогането един патрон повече за Украйна и спечели изборите. Орбан, да, каза, че авторитарен диктатор, автократ, но продължава да събира доста сериозна подкрепа от своите господаватели. Мелони, между другото, в Италия е изключително популярна и тя дойде също Мелони с е много крайни... особен случай, защото тя всъщност произлиза от една крайно дясна партия, но политиката, която води, дълбоко не е крайно дясна. В никакъв случай. Тя на практика оздрави Италия пост-ковидно. Да, и я направи много желан партньор. Точно така. Може би тук да сложим тази скоба за възхода на крайно десните в цяла Европа. И това, разбира се, е ясно защо. То е функционално на заплахата от война. Винаги, когато Европа е изправена пред такива кризи, крайно десните намират... При нас това е възраждане, в Германия... Алтернатива за Германия. Алтернатива за Германия. Люпен във Франция. Люпен във Франция, които бяха на ръба да спечелят. Точно така. Тя е винаги една крачка от Елисейския дворец. Ще се върнем към този въпрос, но завърши за Европейския съюз и какви изходи има той по-глобално, а след това ще се върнем към... Аз почна, всъщност, отговаряйки на въпросата, излизайки на такива силни лидери в страните си, Европа в един момент започва да се трансформира от една съвкупност от нации, която беше, например, ръководена от Европейска комисия и еврокомисари, в една съвкупност от държави с изразени лидерство, които всъщност трябва да намерят начин да си сътрудничат помежду си. Тоест, в момента ние започваме да виждаме една лидерска Европа, в които лидерите започват да си говорят един с друг за
кое е най-добре за Европейския За целия съюз. съюз. Тоест този тип, извинявам се за израза, овчи нали, следване на политики, които са заложени от Европейската комисия, вече няма как да станат, тъй като излизат лидери, които се опълчват срещу политики, които има на Европейския съюз. Така че бъдещето на Европа е по-скоро на лидерски държави, там където може да се появят такива. Те, както виждате, се появяват, тъй като няма вакуум. Винаги в вакуума излиза такъв човек, които ще могат да направят Европа доста по-силна, защото говорейки помежду си, намирайки баланса помежду си, ще могат да създадат една доста по-конкурентна среда. В момента ние имаме мъглавина, защото не си спомням кой американски президент беше, мисля, че беше Рейган, беше казал, искам да дигна телефона да се свържа с господин Европейски съюз. Кой е той? Дайте ми го. Дали искам да говоря с един човек, а не с 27. Сложна е конструкцията. Тази конструкция започва леко да се пречупва и според мен в това виждам аз някакъв изход на ситуацията. Тоест силни държави, които се събират помежду си по интереси, и техните интереси трябва да съвпаднат. Съвпаднат ли интересите им, Европа ще бъде много по-силна и конкурентоспособна. Това е било идеята на бащите основатели в крайна доста сметка. се разми. Когато те създават Европейския съюз пост Втората световна война, идеята е тази в крайна сметка. И може би се връщаме, може би се връщаме към тези първоначални идеи. Няколко думи като коментар и след това ще минем и към малко и към българската политика. Но да кажеш няколко думи за възхода на дясните, на крайно десните. И ясно е, пак казвам, като анализ, защо те получават такава разпознаваемост. Съвсем нормално е хората, когато има война почти на границата им, да се опитват да се събират към себе си. Но представляват ли те някаква заплаха все пак по отношение на това да се дебалансира политиката на Европа и да се отиде в някакви крайности, защото това в крайна сметка е основно притеснение? Да, има сериозен ръст и той се вижда в повечето страни вече. И в Австрия видяхме подобно нещо, в Германия вече ясно, в Нидерландия. Всъщност, между другото, ако отворим скоба, Марк Рюте, бившият министър-председател на Нидерландия, който сега е председател на НАТО, той падна от власт въз основа на избори, които той искаше да проведе за одобрение на неговата мигрантска политика. Точно така. Това беше шамара, който получи той от гласоподавателите и доведе господин Вилдерс като водеща партия, защото холандците отказаха да приемат неговата миграционна политика. Европа от тук нататък ще започне да се затваря все повече и повече, защото това искат господавателите. Отново се връщаме тези 60%, които се притесняват от своята сигурност. Една също дума, защото това е и важно и за Шенген. Шенген всъщност беше създаден отново, както обсъждахме, като едно пространство, което е защитено отвън, но вътре абсолютно безконтролно и безпроблемно и безпрепятствено се движат стоки, хора. А сега и това се променя, нека да го кажем. Точно така. Шенген вече, защото, прекрасно е, че България и Румъния ще влязат в шенгенско пространство, но Шенген, такъв какъвто е, вече не съществува. И той не съществува благодарение на изборите, които минаха през повечето страни, идването на националистите в повечето страни, и те дойдоха точно с това: затваряне на граници, недопускане на мигранти и така нататък. Още една цифра, откакто Германия въвела граничен контрол по всички свои граници, притока на мигранти намалял с 18%. Доказателство, че даже и партията на Шолц и коалицията видяха, че ако те не тръгнат в тази посока, на алтернатива за Германия, говорене в тази посока, те ще загубят. Социалната им система не може да издържи още повече. Ще загубят изборите. Така че Шенген е мъртъв по начина, по който той беше създаден. Сега в момента имаме нов тип Шенген, който продължава да има придвижване на стоки и товари, но той все пак е контролиран. Тоест, от тук нататък на всяка една шенгенска граница ние ще виждаме гранични полицаи, които на принципа на изследване на риска ще преценят дали този автомобил или камион представлява някакъв интерес или заплаха и да го отбият, за да го
проверят. Тоест, това, когато ти си спомняш, от Белгия преминаваш в Нидерландия, не знаеш кога си минал, къде е границата, това вече, съжаление, вече няма да го има. Така че ръста на тези националисти и крайно десни води до изменение на политиките и Шенген е един от примерите за това, че всъщност другите лидери, независимо дали са Европейска народна партия, на социалистите, на либералите, започват да се образяват с тях. Сега, доколко обаче тези крайно десни могат да се обединят, е друг въпрос. Защото това е основният въпрос. Да, много е възможно, т.е. невъзможно, вероятно те да не успеят да го направят, защото например, крайно десните в Полша и националистите в Полша, които са също антиимигрантски настроени, те пък са настроени изключително антируски. Тоест, те по никакъв начин не желаят спиране на военната помощ към Украйна, някакви преговори с Русия и така нататък. Тоест, те имат различни интереси. Те са крайно десни в някои части, но всъщност, защото те пак връщаме се на примера с Мелони. Да. Мелони е потомък на изключително крайно дясна, на Мусолини буквално, на партията на Мусолини, но политиката, която тя води, е изцяло проевропейска. И по отношение на икономиката. И това е много важно да се каже, защото някакси, когато се говори тук вече при нас, за крайно десните, те имат една физиономия. Не, в никакъв случай нямат една физиономия и те са много, много различни, когато са извън властта и когато са във властта. Защото когато са извън властта, разбира се, те трупат, точно така, трупат маса за господаватели, но когато влежа в властта и трябва вече, защото няма как да влежа в властта т.е. като еднолично. До момента няма партия в Европа, която е спечелила 51% от 100. Сепарирането партийно го има навсякъде, не само при нас. Даже и крайно десните трябва да направят някаква коалиция с по-умерени, за да могат да влязат във властта. И там нататък вече компромиса е между двете. Най-последният пример е всъщност правителството на Нидерландия, защото те почти година и половина след изборите изобщо успяха да направят нещо, което прилича на правителство. И Вилдер се отказа да бъде министър-председател, само да има коалиция и да се зададе правителство. Така че, правят се отстъпки, но въпреки това, пак казвам, определени политики ще бъдат еднозначни. Решението на Европейската комисия да отмени забраната от 2032 година да няма автомобили на вътрешно горене, всъщност е една огромна стъпка назад от зелената сделка, тъй като това беше един от колоните, един от колосите вноса на автомобили, изобщо производство на автомобили с вътрешно горене, който всъщност беше в основите на зелената сделка. Това означава, че под натиск продължаваме да имаме мнозинство на Европейска народна партия, продължаваме да имаме такива господатели, които вярват в тези идеи, но натиска, който им оказват скептиците и започват и тя да ги променят. Те трябва да започнат да влязат в риториката, тяхната риторика, за да не загубят електората, който те биха имали на следващите избори. По същия начин се случи с ядрената енергия, която изведнъж беше препозната като зелена, след като дълги години по друг начин. Точно така, беше разпознаем. Хайде да се върнем тук малко в нашата къща. Излязахме и ние от избори, буквално преди 10 дни. Ситуацията е много подобна на ситуацията почти във всяка средна европейска държава. 7-партиен парламент, вътре в него кипи и ври, почти никой с никой не си говори. Той буксува, вече 3 заседания бяха проведени, не може да бъде избран или е в процес да бъде изобщо съгласуван председател на Народното събрание, без който, както добре знаем и както зрителите знаят, не може изобщо да бъде отпушена работата на парламента. Имаме и един президент, който се опитва да е полицая на света и да казва кои са добрите, кои са лошите, което не му е работа в голяма степен. Какъв е твой анализ първо на изборите и на изборните резултати и след това да се опитаме да очертаем някакви възможности, някакъв план? Има ли някакъв план, някакъв изход от тази политическа криза, в която за 7-ми път като че ли само въртиме като
мишката в аквариума. Без да съм най-добрият експерт по политическите въпроси в България, просто мога да изкажа личното си мнение. Тук е по-интересно, понеже не си. Не съм, да. Отвратен съм аз лично да ти кажа от всичко това, което виждам и като такъв мога да си призная пред тебе със срам, че за първи път в съзнателния си живот не отида да гласувам. Колкото и да звучи лошо, колкото да звучи неправилно, не призовавам никой да го прави, но тази безизходица и тази апатия в крайна сметка ме обзе и мен, признавам си. Слагам само тук скоба, че все пак в последните избори имаше малко по-висока избирателна активност. Така беше. И като че ли, особено тук в големите градове се посъбудиха някак хората. Беше, да. Този вид вод, който преди това доста пъти се администрира на хората, които наистина вече не им се занимава, който е твоя избор. За което аз смятам, че е правилният определено. Някак си тук беше леко преодолян. Не е достатъчно, но все пак трябва да го кажем. Искрено се надявам, аз пак казвам, аз винаги съм гласувал на всички избори без никакъв най-голямо убеждение, че моя вод и моя глас има значение. Да си призная честно, с всички тези машинации, всички тези реални злоупотреби, 3,99 и всякакви видяхме чаши пред камерите в избирателни секции, бюлетини фалшифицирани. Това отказва избирателя като мен, който се бунтува срещу системата, да отиде към урните. Това е много лошо, между другото, и аз признавам, че това е грешка. Не трябва да го правим. Не е решение най-малко. Не е решение. Наистина трябва да бъдем много по-активни. Но виждаме пък, че от друга страна ГЕРБ загуби 140 хиляди гласа от предишни избори, с тези ППДБ са близо наполовина. Тоест, видимо е, че тази система, която в момента е създадена от гледна точка на партийното присъствие в Народното събрание, в крайна сметка 45-6% искат изборите да бъдат касирани от българските граждани, а 6% искат пък да състави правителство, което е нонсенс. Ето, това е всъщност огромната дилема и за това този вид вод, който не отиваш да гласуваш, всъщност възпроизвежда още такова същото. Нещо, да. Така е. Защото, въпреки че всяко от партиите на практика губи, с изключение на една, която си плаща много хубаво и не губи, а върви, но тя е чисто нова и там нещата са различни. Вътре това, което се възпроизвежда с или без протестни вод, е едно и също. Да. Тоест ние на тая маса имаме тези политически субекти. На следващия път ще ги имаме и 9 пъти да го правим и 50, докато някой физически не отпадне, не дай си Боже, това ще бъде на масата, защото такъв е вота. Да. И както и хората, които, понеже говорихме за дясни партии, хората, които гласуват за Възраждане, те имат право на автентично представителство, колкото и пъти да се наложи да се избира. Да. Така че, имайки предвид тази ситуация и тези субекти в парламента на масата, с едно отдолу или едно отгоре, говоря за тези най-отдолу партии, дали ще се казва Величие, Меч, Свобода, Справедливост, те са горе-долу, защото те са играч, който почти никога не е в матча. Останалите се възпроизвеждат по един и същи начин. Добре. Какво се случва натам? Нищо. И да започнем от това. Защото на практика, пак казвам, в Средна Европа е подобна ситуацията. Да. Подобна беше в Нидерландия, подобна беше в Германия, така наречената горила коалиция, или те имаха някаква по-смешна дума за това, която направиха от крайно действие. Да. Същото случи във Франция. Да. Десните излъчиха, обратното беше, левите излъчиха десен премиер. Да. Защо тук не можем да седнем на една маса? Имам предвид хората, които са в парламента. Наистина не мога да разбера този антагонизъм, защото давам за пример, освен всичко това, което ти каза, и Съединените щати. Спомням си каква яростна предизборна кампания беше. Тръмп нарече Байден спящия Джо, какво ли не го нарече. Там си размениха ужасяващия епитет. Нарекаха го нацист, бял екстремист, какво ли още не. И ето днес седнаха в Белия дом, над овалния кабинет, над 2 часа
Тръмп и Байден да обсъдят се спокойното случва? транзитно преминаване на властта от единия към другия, защото стиснаха си ръцете, абсолютно нормално. Ето тази политическа култура липсва, зрялост, може би. зрялост липсва в България. Не знам каква е тази криворазбрана демокрация, която в момента ни е обзела. Да си издигаш бастиони и да казваш тук червени линии, не ги пресичам по никакъв начин. Добре, ама в един момент ти не ги пресичаш, но продължава да ерозират подкрепата за тебе. Тоест в един момент свиваш, накрая може да изчезнеш. Нали? Тази упоритост, която е самоубийствена, за мен абсолютно не мога да я възприема. Смяташ ли обаче, че тя е някакво огледало и на обществото, защото някакси ние като общество сме така ужасно разделени? О, да, със сигурност. Да. Тоест, това, което в крайна сметка се прожектира в парламента, е доста в голяма степен състоянието на обществото. Никога... Взимам повод от това, което се случи пред Народния театър преди няколко дни. Никога не е имало такава рязка съпротива между най-обикновени групи хора, така да бъдат противопоставени за нещо, което на практика не е ясно какво е. И някакси това се прожектира и в парламента. Тоест, в някаква степен разделението в обществото може и да бъде преодоляно като първа посока. Пак е работа, според мен, на политиците, защото в крайна сметка отново се връщам в Съединените щати. Видяхме и немирна преминаване, когато Тръмп загуби, немирно преминаване. Да, те доста сериозни проблеми. Да, немирно преминаване от единия президент към другия, предаване на властта. Виждаме и мирно такова. Тоест, в момента, в който някаква политическа сила и лидер каже, ето това е нашия бастион, всички други са врагове, нали, те са маскари, крадци и така нататък, ти се настройваш по този начин и не възприемаш вече по никакъв начин протегната ръка и обратното. Така че и за това пак са виновни политиците. Тоест, ние ги избираме, за да могат те да се разберат, а те не се разбират и обвиняват нас, че не гласуваме за тях. Тоест, един оксиморон в момента имаме. Давам ти обаче тук един пример, който всъщност е много странен в конотацията на това, което ти казваш. Когато ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България се разбраха, направиха правителство, добро, лошо, какво се случило с него. В крайна сметка държавата имаше едни 8 месеца глътка въздух. Случиха се някакви позитивни неща. Имаше държавен бюджет от 19-та за първи път през 23-та. Някои от процесите по управление на парите, което нали, е много голяма тема, защото ти каза сами, че изборите, икономиката прави. Основните икономически послания всъщност правят изборите. Когато това се случи, всъщност Продължаваме промяната Демократична България загубиха 300 хиляди. Да, точно така. И това не им беше простено. Да, точно Тоест, така. как това може да бъде преодоляно? Защото риска тук всъщност е този. Всяка една от тези партии в крайна сметка се опитва да запази интереса на своя електорат и най-вече неговото чувство за справедливост, неговото чувство за хигиена, с кой може, с кой не може. Ами така, обаче пък изборите и господавателите показват друго. Нали, ти си казал никога с ГЕРБ, ама нямаш друг шанс. Сега ситуацията е същата. ГЕРБ казват никога, или ПП казват никога с ДПС или никога с АПС, но в един момент за конституционни промени им трябва гласа. 160. Така че ти настройваш своите господаватели в такава риторика по време на изборите, но просто трябва да се обърнеш да кажеш, хора, това е единственият шанс, който ние можем да имаме правителство. Първо, още една цифра, поредната. България за 7 пъти избори е похарчила 1 милиард лева за избори, което е безумно. Ние тези пари можем да ги използваме за толкова много
позитивни неща. Едновременно с това, трите закона, които са по плана за възстановяване, който ще донесе 10 милиарда, изобщо ги няма. не могат да бъдат преодоляни вече години и половина. На нас не се подиграва Северна Македония, казаха с напред, тогава ще преговаряме с вас. Сърбия ни оказва натиск да приемем декларацията за Сребреница в ООН, ако си спомняш, точно по липса на правителство и служебно правителство. Президента и той се изживява като единственият легитимен ръководител на тази държава и се опитва да налага настроение в една или друга посока. Така че в момента, в който няма правителство с стабилно мнозинство, ние на външнополитическата сцена изглеждаме много слаби. Всичко ври кипи в момента. Аз ти казах, излизат нови лидери. В Европа се променя. Тръмп, ние не участваме в този процес, защото няма кой да ни представлява. Примера с излъчването на еврокомисара българския също е пример за силна слабост. България беше единствената държава, която угоди на фон дер Лайен да изпрати двама кандидата и всъщност тя да избере кой да е българският еврокомисар, а не ние да го изберем и да го предложим. Тоест, могат да вървят с примери още много. Но въпросът е следния. Да, партиите са настроени антагонистично, когато са в избори. Когато влезе в парламента и види, че това е картината и тя не се променя, вече продължение на 5-6 избори, добре, излязло величие, влязло меч. Какво от това? Ситуацията е една и съща. Трябва да се успокои топката и да се обясни на господавателите си какво трябва да се направи. Тоест те трябва да са на практика политиците малко по-честни. Трябва да бъде честни, защото отново казвам, ето примера в Съединените щати. Късаха си ризите, истерии невероятни. Да. Самите американци помежду си, антагонизма беше много висок. Всичко това, в момента, който минаха изборите, се успокои. Да, има някой друг истерик, но всичко се успокои. Едните казаха, демократите казаха, да, ние сме победени, но ние ще продължим да се борим за нашите си на практика политики. Лидерите на Продължаваме промяната Демократична България в момента казват същото. Ние сме принудени да седнем на една маса, но тук имаме едни работи, които трябва да се преодолеят. Трябва някакси да намерим обща тон. Според мен, поне вече има това за санитарния кордон около ДПС-та тая. Едното. Да, но според мен, като гледам така, има желание и за другото. Нали? По-скоро ще стане единна точка. Виждаме, че Борисов все пак се съгласява на такъв тип действия, защото... Не само, мисля, че и БСП и и но Борисов е най-важен. Нали? Борисов е най-важен, защото в крайна сметка първият мандат е в него. Ако той не успее да го оползотвори, след това влизаме в голяма неяснота. Аз съм сигурен, че ако първият мандат не мине, той след това пак ще се запъне и няма да гласува за нито един. Все пак предното правителство беше направено с втория мандат. Не е напълно невъзможно. Съгласен съм. На ротацията беше постигнато през втория мандат. Да, съгласен съм, но видяхме пък, че имаше втвърдяване в предишни избори, където нямаше правителство. Така че аз мисля, че има някакви леки позитиви в една посока, но продължавам да съм настроен скептично. Ти призная честно. Относно състава на правителство, това искам да кажа. Добре, но то, пак казвам, следващите избори ще произведат същата конфигурация. Тоест, можем ли да обобщим някакси, че всъщност ако стъпим и на това, че Европа се нуждае от по-силни лидери, може би и тук се нуждаем от малко повече смелост от лидерите, за да може да се преодолее тази патова ситуация, в която се намираме и държавата да намери компромис за едно правителство. Трябва, защото не може да кажеш, Борисов да каже, аз искам да бъда министър-председател на една четворна коалиция, например, между БСП и ТАНА, Продължаваме промяна на България и някакси политическия егоизъм тук все още е много силен. Поставяш нещата така, че да не може да се случат. Това е стоп оферта. Абсолютно, категорично. Така че не знам точно защо излизаш с нея. Нали? Да, окей, искаш да окуражиш своите симпатизанти, но от друга гледна точка ти бламираш отново моста е вдигнат между крепости, отколкото да е спуснат. Нали? Така че, да, за мен изключително важно е просто обяснение, колкото може повече на своите симпатизанти. Хора, това е ситуацията, която имаме. Следващите избори пак ще се изборим, пак ще е така ситуацията. Дайте да намерим някакъв начин да станем правителство, тъй като в момента това е
ключово важно за България. Изтърваме милиарди, изтърваме възможност България да бъде в Ние имаме и процесите. специфична политическа, историческа ситуация и с Шенген, и с еврозона. Да. Това са процеси, които ние трябва да ги завършим. Те са започнати толкова отдавна. Тоест отговорността е и за специфични исторически моменти, Да, който имахме се възможност да вземем еврокомисар по разширяването. Тогава щяхме да имаме много по-силна роля на Балканите. Всички страни членки са за наши съседи и това пропиляхме. Тоест, България изпуска страшно много шансове и с тези избори. Освен това, пак казвам, 1 милиард лева. Това са пари, които можехме да бъдат използвани за медицински хеликоптери, за строителство, за какво ли не. 10-те, които чакат. Да, само и само, нали, а ние ги изхвърлихме така през комина, как се казва. Ами добре, аз много ти благодаря за този разговор. Мисля, че доста неща казахме. Запазвам си правото да те поканя пак. Винаги, благодаря. Не можахме да говорим за войната в Близкия изток, където също си специалист, но ще го направим при следващ път. Благодаря ти, че отдели време. Благодаря и аз. И до скоро. Мерси.